Нина Русева отново на път. Така може да бъде въведението към твоята поредна изложба. Този път тя доказва, че всички пътища водят към Рим. Винаги ме възхищавало твоето пътешественическо чувство, но ми се струва, че картините в тази изложба в галерия Арте излъчват една особена влюбеност. От кога е тя? Много интересно се получи. Едно лично пътуване до Рим се случи тази година, януари месец. Истината е, че аз не бях ходила до Рим до момента. И като отидох, просто това беше някакъв тотален взрив. Била си в Рим през сезон, който не е много туристически. Тогава градът като че ли се открива по по-различен начин. И може би това е шанс, късмет, така ли е? Отново имаше много хора, това е истината. И чувство, че там винаги има много хора, но наистина имаше едно така особено чувство. Още дърветата не се бяха разлистили и това придаваше на така друга чистота на цветовете, на въображението. Ти рисуваш, когато се върнеш в ателието, не носиш бои, платна на своите пътешествия, нали така? Точно така, взимам си само едно малко скицниче, нещо си скицирам и когато се върна в ателието си, затварям се, тук беше студено, още по-хубаво, затворих се в ателието и започнах докато още ми е топла емоцията и вдъхновението, да не го изпусна на студа. Като каза за скицничето, сигурно в него има още много скици, които не са се превърнали в картини. Има наистина. Наистина са много и така ми е доста трудно да избера, защото всичките са много така приятни, под приятно усещане правени. Как един художник харесва един град? Как се разбира с него? Как му влиза под кожата, в кътовете, в атмосферата? Много е интересно, когато се разхожда един човек, всеки човек харесва някакви неща. По принцип, винаги в моите картини имам някаква изходна точка, в по-ранните периоди и сега в случая и съответно, това е изходната точка. Нещо, което ме е вдъхновило, когато съм се движила по тези малки улички или пък покрай мостовете. Но тук по-интересното е, че когато тръгна от някаква гледна точка, аз съм спряла тук в случая да я преработвам, докато в по-ранните си картини по някакъв начин ги претворявам и вече те излизат от образа си. Докато тук се спирам, искам да остане този образ, това усещане, което и аз съм усетила в града. Иска ли ти се да се върнеш пак? Иска ли ти се още да си говориш този град, да го рисуваш? Човешкото създание винаги, когато някъде му е харесал, винаги иска да се върне, независимо дали е творец или не, така че със сигурност. Какво още ти си иска да нарисуваш от Рим? Нещо конкретно? Много неща. Може би повече от тези уличките, които са там, толкова уютни, толкова прекрасни, толкова цветни, интимни дори, вечерни улички. Но това е един следващ поглед. Следваща стъпка. Да, следваща стъпка. Хората, които бяха на откриването на изложбата в галерия Арте, сигурен съм, че сред тях имало много като нас, вдъхновени от Рим, мислещи си за Рим. Какви техни оценки и реакции запомни? Като цяло, общото мнение е, че изложбата е по-различна. Може би точно заради това, че тук малко повече се спирам на натурата, доста повече натуралистични са и пейзажите, отколкото предишни мои работи. Работени са доста отново, Кой е цветът на Рим? Това е много труден въпрос. Наистина не мога да отговоря. Добре, и в твоите картини има толкова много цветове. Да кажем, че цветовете на Рим са много. Може би някакво червено, такова керамидено. Тухлено, да. И на къде пътуваш тук нататък, след Рим? В следващата ми точка съм се
нали, настроила Лисабон, дай Боже.